Аз съм роден 1974 година, завършвам средното си образование в Плевен, след това отбих военната си служба в София и след нея бях приет медицина в Плевенския университет, тук завърших и в Плевен придобих и тясната си специалност по кардиология, тук придобих и лиценз за инвазивен кардиолог. Тогава бях обучаван от мои колеги от Бърно, от университетската болница Света Ана в Бърно. Те бяха тук. Това се случи в кардиологичната болница, известна като СБАЛК, специализирана болница за активно лечение по кардиология Плевен. Това беше първата болница от Българския кардиологичен институт. Само да спомена, че преди това съм специализирал вътрешни болести в МБАЛ Георги Странски. Бях по заместване 2 години асистент по клинична имунология и след това продължих специализацията си по кардиология в кардиологичната болница, така че съм започнал от най-ниското стъпало в нея и съм от първия ден на нейното откриване. 2017 година бях назначен за директор на кардиологичната болница и до миналата седмица изпълнявах тази длъжност и едновременно с това работих в ангиографската зала. Ангиографска зала, да, или катетеризационна, но ангиографска е, така, инвазивна кардиология. Обект на нашата специалност сърдечните проблеми, инфаркта, което всички могат да разберат за какво става на въпрос. Това тогава се въведе за първи път в Плевен и в региона и тогава по статистика на РЕЗИ за периода 2007-2009, след отварянето, т.е. за 2 години, смъртността от инфаркт в региона беше намалена с 30%. Вече има и друга географска зала в университетската болница, но семейен съм. Моята съпруга също е лекар. Имам и 3 дъщери, ученички и за сега нямат намерение да стават лекари като мене, насочили са в други специалности, но аз смятам, че всеки сам трябва да избира какво иска да се занимава, какво да учи и да си избира професията, защото когато човек си харесва професията, той не отива на работа, той отива с удоволствие на работното място и не го приема като задължение. И смятам, че всеки, независимо каква област е избрал, трябва да бъде професионалист в нея и да работи с желание. Кога за пръв път така си помислихте, че можете да, освен болница, да управлявате и общината? Като начало, първото предложение за това да бъда кандидат за кмет, подкрепен от политическа партия ГЕРБ, беше в началото на тази година, което аз първоначално отказах, защото това е съвсем различно от моята професия. Впоследствие имах допълнителни разговори, които стигнах до убеждението, че наистина аз мога да помогна да се случи нещо, разбира се, с подкрепата на партия ГЕРБ и на плевенчани, разбира се, най-вече, което се пролича и на изборите, защото смятам, че контакта между кмета и гражданите е много важен. Не трябва да има дистанция, трябва да се контактува с тях, за да сме по-близко до техните проблеми, за да можем и да ги решаваме съответно. И така, аз участвах на парламентарните избори и след това вече окончателно приех предложението за участие в местните избори. Така че имах известен период за размисъл и в последствие и се съгласих за това нещо. Кметовете не бяха един или два, колко бяха? 15. 15. Тоест всеки от тях е тръгнал с идеята да спечели. Вие кога усетихте, че наистина можете да спечелите? По принцип аз знам, че един действащ кмет трудно се сменя.
Нямах убеждението, че мога да се преборя Не бях напълно убеден, че мога да се преборя с всичките кметове, особено с действащия до момента кмет. Но когато видях, че хората искат някаква промяна, искат да се случи нещо в града и виждаха възможност в мое лице, т.е. аз виждах тяхната подкрепа, това ми даде надежда, че имам шанс да спечелиме изборите. Говоря спечелиме, защото победата на тези избори не е само моя лична, тя е на плевенчани и на партията, която ме е подкрепила, тъй като аз не съм член на нито една партия, но имах тяхната подкрепа и работата на целият отбор, така да го наречем, от общински съветници на щаба, стигнахме до тази победа. Какво заварихте в общината, когато влязохте за пръв път? Още се ориентирам какво се случва, какво е положението. Хората си работят, работата си вървива по принцип, но мисля, че има неща, които могат да се подобрят. Това е работата с гражданите. Трябва да бъдем по-отзивчиви към тях и наистина да обръщаме внимание на техните проблеми, а не като някакво досадно нещо, което идва да се оплачат в общината или някакъв проблем. Защото всеки човек има нужда от помощ за дадено нещо и ние трябва да откликнем това, което е в нашата компетентност. Смятате ли да има някаква в управленската схема някаква? Да, ще има промени. Предстои назначаване на заместник-кметовете. Целта на идеята ми при избора е тези назначения да не са партийни, а да бъдат експерти. Защото хората са се нагледали на партийни назначения, а не винаги те предоставят експерти в дадената област. Затова трябва това да покажем на гражданите, че ние искаме да работим с експерти, които да работят наистина за Плевен и да вършат работа. Колко заместник-кмета имате? За сега са 3. И толкова мисля да останат. Вие сте кардиолог по специалност и познавате сърцата на хората в здравен смисъл на думата. В човешкия смисъл на думата познавате ли хората? Кой какъв е? Лесно? По принцип, аз съм контактувал с много хора през тези години, тъй като аз съм завършил 2000-та година, имам вече 23 години трудов стаж. Срещал съм се с различни хора. Предполагам, че мога да ги позная при общуването с тях, кой какъв е. Разбира се, на всички съм дал възможност да ги слушам и да решавам ако има някакъв проблем или просто ако искат да си поговорят с мен за съвет. Така че, независимо кой какъв е, аз съм отворен за диалог винаги. По какво смятате, че ще се различава управлението на една болница с управлението на общината? Като структури те са по-различни. Тук има различни отдели, самия менеджмент е по-различен. Сега навлизам в това нещо, защото като менеджер на болницата, разбира се, материята ми беше по-позната, но мисля, че бързо навлизам в това. Благодарение на колектива, който работи в общината, за сега с тези, които съм се срещал, са отзивчиви и работиме много добре с тях. По принцип, кметската институция тясно работи с Общинския съвет. Конструира ли се вече Общинския съвет при вас? Както може би знаете, на първото събиране на Общински съвет не беше избран председател, тъй като самия Общински съвет е много фрагментиран, 12 политически партии, формации. Сега в сряда предстои повторно гласуване за председател за Общинския съвет. Надявам се да бъде избран, за да може да си влезат в функциите и да започнат да работят както нормално. Нормално, да. Смятате ли,
че за Плевен има много важен въпрос, от който трябва да се започне? Плевен има много проблеми и всичките са важни за хората. Така че аз не мога да кажа кой е най-важният и започваме да ги с някои от колегите от общината. Съм започнал тези, които можем най-бързо да бъдат разрешени, да работим по тях и постепенно мислиме и за следващите. Не можем да направим всичко в рамките на няколко месеца, защото много от нещата изискват технологично време, просто отпускане на средства. Но това, което зависи от общината на местно ниво, ще се постараем да бъде направено. Някакво обращение към гражданите на Плевен да направите? Първо благодаря на всички тях и ви пожелавам да са живи и здрави, защото здравето е всичко. Това е най-важно. Благодаря ви. Моля.